Здравейте хора, аз съм Ани Геймплей 11 и днес ще направим курс от Виен до Кöln, до Кьолн, да, до Кöln. Значи, курс ще започнато преди малко. Така, тук просто бях спрял. Тъй като не съм качвал 2-3 дена на курс и реших да направя този. Сигурно ще бъде разделен на 2-3 части, защото 896 км, които не се минават толкова бързо, пък Bandicam ми не е фул версия и сега ще спрем докато пресечем и ще продължим. Така, по някакво чудо успях да се включа в пътната обстановка и ще караме. Нашата цел за сега във фирмата е да направим 20 000 км, след което ще сменим камиона на някакъв, може би по-стар модел Scania или пък на Volvo някакво, а пък мислех по едно време нещо като Peterbilt, Kenworth или Scania T-серия, нещо, което е по-продълговато отпред. Ще гледаме да не направим повече щети. За сега щетата е 7 на камиона и 1 на ремаркето. Друго. Виждате, че съм направил леки подобрения по самия влекач. Се виждат тук тези лайсните отдолу и тази отпред са сложени вчера. Не знам това втори или трети епизод е в поредицата, в която правиме кариера във фирма Кейси, но реших просто да направя малко да кача. Тук няма да заредя и продължаваме. Така, само пропуснах да кажа, бях спрял за 100 км и бях забрал да кажа, че караме фойерверки, които са 11 тона. Откакто паузирах видеото, не съм сменял нито една предавка. Само на 11-та караме, не съм вдигал. Но сега след малко някъде ще трябва да сменям, защото вече виждате къде е оборотомера. Стрелката сочи към края. Айде, ще сменя. Няма да тормозим влекача. Иначе камиончето вози яко. Просто сканията не знае защо. Още когато бях малък ги харесвах, защото тогава само емблемите гледах, но после като погледнах и като мощности, като V8 Sound, те притежават един от най-добрите V8 звуци. И като цяло 80% от хората са фенове на Scania, другите са фенове главно на Volvo, после на MAN, DAF, на Mercedes също има много, извинявам се, че го пропуснах и го подцених. На Iveco са, има ги, но са значително по-малко бройки. Тук ще слезнем от магистралката. И тук сме за наляво. Тото тук. Кой съм блъснал? По дяволите, как съм го блъснал? Сега тук сме за към наляво къде? Нюрнберг. Свалим предавките, да вдигнем малко оборота и да продължаваме. Пътуваме си, какво да кажа, нямам кой знае какъв коментар. Щетата сега ще погледнем. 2 съм направил, и сигурно там някъде там ма го биха при още да сляза тук на този път. Се върнем ето тук, в това платно. Добре, този пич просто се влачи. Язък, че и той кара Scania. Така. Между другото, във фирмата събитията са доста добри. Много често участват на евент. Аз пък на евенти, майко. Просто преди малко играх Minecraft, си им пратил евенти. Много често участват на конвой, което е доста добре. И аз ако имах мултиплеера, и аз щях, но както сме се разбрали, не знам дали си спомняте или изобщо дали сте гледали видеото, в което казах, че отново ще си взема Евротръкът, само че от нов Steam профил, защото съм перманент бан заради никнейм. И този път ще бъде когато си взема комп и няма правя такива глупости. И ще цъкаме мулти и ще снимам на мулти. Сингъл кариерата ще спре. Питам от фирмата да ме преместят в мултито само без да ми махат километрите.
Да кажа от сега, че идея нямам никаква колко части ще бъде клипът. Сигурен бях, че не го бях блъснал и 3%. Ай сиктира. Тоест реках ей тъй и съм го блъснал, като е само влекач. Сега, какво каже играта. Иначе си истина, че аз тук играта малко я приемам последно като НФС. Което не е така, трябва да си карам принцип с ограничителя. Така наречената тахошайба с 90 км. Ама не го спазвам. И това води до много чести сблъсквания. На мултито е по-лесно да се кара по-бързо, защото изобщо няма такъв трафик, коли няма, не те изпреварва толкова често, не изпреварваш толкова често. Тук видяхме отстрани някакви нарязани изсечени дървета. Явно има изсичане тук, залесяване. Отпред не знам дали ги имах от миналия път, но имам табелки, мисля, че ги имах и миналия път. Не съм сигурен. Сложих си тук седник самурай. Ето тук отпред. На табелките пише Мариани Кейси. Там има някакъв кран, ще да кажа петролна сонда. Летим с 153 и 4. Този няма да ме изпревари, защото отпред има друг и ще трябва да влезнеш му на дъни мене. Добре, сега няма прави изпълнение. Ето, виждате го говедото, къде ще тръгна да изпревара. Това си знаех, че ще стане. Просто ботовеца тъпи колкото неграмотните шофьори в мултито. Тапанар, трябваше да го засека него, ама айде. Това заради него 4% ще стана на ремаркето. Защото трябваше да бърза говедото. Май сега, ще качим този курс. Нищо пък чак толкова няма ми стане. То във фирмата, по принцип, както в повечето фирми, километри да има. Никой не ти следи доход, приход. Никой не ти следи разхода, реално колко е, дали има щета на камиона. И, да. Между другото, ако искате, ще ви разкажа, че и точно ще ви дам съвет. Ако ще почвате мултиплеер кариера, по-добре си направете чит с читинги, защото ако пробвате да играете честно, няма ви се получи. Значи аз опитах в началото честно, купих си Mercedes MP4, обслужих си го, заредих го до край с гориво. Просто си го направих Mercedes хубав, отидах да карам, хем не беше конвой и просто ме насолиха и почнаха едни дългове, почнаха заеми, почнаха парите да са ми на минус и просто стана много кофти. Той към, не, аз бях до тук с честността в мултито. С читна са един профил, с читингин. И ще играя, както съм сега, защото това ми е профил от мултито, при с него карах на мулти. И така да си имам повече пари, защото иначе няма как, особено в мултиплеер. Пуснали сме си фаровете, с малко ще почне да се стъмнява. Ще трябва да го закараме това до към другия ден, най-късно в 7, няма ще пише 3:37. Ще трябва там. Смисъл, даже я закъснеме. Нали казах, важни са километрите. Дори когато сте във фирма и сте на конвой, взимайте един товар, после му обиколите първо на вашите колеги, с които ще карате да остават техните товари. После си закарайте вашия. Въпреки че сте заобиколили и сте закъснели, ще сте взели много повече километри, ще качите много повече километри. А пък и ще се забавлявали с приятели, предполагам, или с колеги. В нашата фирма има специална Facebook група, който влезе във фирмата, бива добавен в нея. И оттам си комуникираме. В старата имаше Skype и TeamSpeak, но и тук мисля, че има TeamSpeak сервер, когато има конвой. Сега, примерно, този бастун кара в най-лявата лента. Ето го, пак ще да го ударя. Карат в най-лявата лента.